Нека живеем. Всичко не взеха. Взеха ни го. Всичко ни взеха. Взеха ни го. И какво правим по въпроса? Нищо. Лищичко. Защото стигнахме да бъдем в тази дупка. Да живеем. Нека да страдаме, за да отсеем реалността. Всички са толкова близко до нас, на миг разстояние. Все така самотни душите ни остават, разсеяни от модерно табу. Первезия. 1979 година. Войната на тралежите. Страхотен филм. Запечатал е времето, което никога повече няма да можем да живеем. А с тези като мен, дори не са го живяли. Утопия го наричам. Утопия, за която всеки път, като си помисля, откровенна сълза пада от очите ми. Ще си говорим ли? Ще общуваме ли? Или само ще гледаме земята? Но и не оставихме. Очите ни търсят ли още или капаците се затвориха? Капка светлина ще срещнем ли отново? За смърт си мислите, че говоря. За по-лошо е. Като живите мъртви сме. Движим се, но без посока. Затворени в яма, в която се чувам. Аз. Аз.